Участвала кандидати за слава, цялата махала я наебала. Няма хаба-хала, няма ала-бала, слагат ти пак на главата чувала. И пак не е разбрала колко пишки е изяла и колко сперма в устата й се изляла. Какво да ти разправям, та майката си е бала. Абе няма хаба-хала, цели 6 камък по главата. Вместо кръв всичките пишки в махалата. И не само в махалата, ами и в селата. Готова на хорото пишките да самята, докато не й умекнат колената и да падне без сили на земята. Чак тогава почва да смята колко различни пишлемета й вдигнаха полата и колко сперма има по брадата. Упс! Пръснала е малко и в косата. Еминдил, Еминдил, не ми викай да съм мил. Не че съм катил или съм пропил, ама съм та ебал и съм та бил. Еминдил, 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 Еминдил.